Как сте, приятели? И как си, приятели? Добре. Начало, Тодо, пак начало, какво стана? Сета. Днес играем Quick Draw. Браузър игричка, 20 абоната клип с камера. Ето го. Играем Quick Draw, браузър игра, просто така реших. За да връщането ми, защото имах проблеми с компа и отдавна не бях снимал. И сега ще видя знам с един мой приятел, Ивайло TV Game. Ако гледа това, и след като го кача вече го гледа, разбере, че те предизвиквам 3 рунда на Quick Draw, да видим кой е по-добрият рисувател. Ако имаш нещо против, просто пиши в коментарите, му човек. Просто искам да те предизвикам. Опа, съжалявам. Телефона ми. Съжалявам, че не знам някоя дума и той да ми хелпва. Компас. Компас. I see circle. Or blueberry. Or clock. Or bottle cap. Нещо такова. I see pool. Oh, I know. It's compass. Добре, написано компас. Зебра. Зебра. Така. I see line. Така. I see bench. Or pillow. Or pencil. Какво тяло? I see bird. Or shark. Or dipping board. Or arm. I see pillow. Or horse. Or dog. Or flamingo. Or parrot. Oh, I know. It's zebra. Добре, познаме го, като разслах рията. Eyeglasses, това са очила. I see squiggle. Очила. Or boomerang. Oh, I know. It's eyeglasses. Съжалявам за това, че се видя, просто баба ми влезе в стаята. Нямам нищо против, но... Така, Aircraft Carrier. Това беше... Кой ли беше Aircraft Carrier? Добре, това е самолето-носачето. Aircraft Carrier. Ами, как да не съм самолето-носач? Добре. I see fence. Or matches. Просто Or rifle. много Or dipping board. голямо Or bench. да се I види. see pillow. Or belt. Or sandwich. Or piano. Or train. I see trombone. Or bulldozer. Or garden hose. Oh, I know. It's aircraft carrier. Окей, отгадна ми го. Така, да проверя какво значи бром. Бромън беше някаква фигура, но... Брум е лопата. Брум е лопата. Не лопата да яме това. I see leg. Преде. Or knee. Or nose. Or rake. Or the Eiffel Tower. Oh, I know. It's broom. Гениални лопати. Тут са зъбки. I see line. I see rifle. Or bench. I see toothbrush. Or knife. Or swing set. Or piano. I see belt. Or keyboard. I see saw. Or fire truck. Or aircraft carrier. Oh, I know. It's tooth. Ти зъбки, бе. Ти зъбки с мигте на жакера. 6 от 6, хора. 6 от 6. Вижте смихката на жакера. Втори рунд. Лантерн. Това не е фенер. Май беше улична лампа. Така. I see line. Or garden hose. Or lollipop. Or street light. I see floor lamp. Or snake. I see stitches. I see stop sign. Or bottle cap. Or piano. Окей. Sorry, I couldn't guess it. Не знам какво. Ти си искали. Oh, I know. It's rainbow. Това как не го позна? Сейлбот. I see marker. Or bench. Or speedboat. Or canoe. Oh, I know. It's sailboat. Хат е шапка. I see rainbow. Or nail. Or headphones. Or microphone. Слагър. Oh, I know. It's cat. Шапката ми. Пул. Басейн. I see garden hose. Oh, I know. It's cool. По-скоро прилича на линия какъв вулкан и просто
И да го гледаш отгоре. Добре де, бенч. Бенч и пейка. Няма ползвам много преводач, просто тук. I see leg. Oh, I know. It's bench. Малко са ми непознати някои думи. 5 от 6. Добре, искам вие какво значи лантера. Добре, лантера е лампа. Лампа. Хибрид, лампа. Добре де. Това е лампа. Мале. Аз бях прав. Значи, не забравяйте, че съм си изхабил гугалите. Трети рунд. Делфин. Сега ще го закува. I see string bean, or zigzag, or garden hose, or marker. I see rifle, or crayon. I'm not sure what that is. I see hammer. Oh, I know. It's dolphin. Окей, отгадни ми делфина, който е грозен. Тигър. I see line, or pool, or pillow, or sleeping bag, or bandage. I see bread. I see eye, or alarm clock. Oh, I know. It's tiger. Карат е морков. I see line, or leg, or fork, or marker. Oh, I know. It's carrot. Линейка. I see square, or suitcase, or foot. I see anvil, or pillow, or police car, or truck. Oh, I know. It's the ambulance. Umbrella. Чадър. I see nose, or elbow, or bread. Oh, I know. It's umbrella. Маймуна! Това ми е любимото. I see finger, or matches. I see banana, or marker, or squirrel, or swan. I see castle, or bear, or toilet, or cat, or tiger. I see dog, or lobster, or frog. Sorry, I couldn't guess it. Маймуна! Добре, това маймуна ли е изобщо? Ами надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, оставете един лайк, коментирайте, нали, абонирайте се за мен и ще се видим следващия път. Аз бях 56 Пистори и